Здравейте, приятели, това е следващия епизод на CS Нещ. Аз съм Алик, нещо снимаме... Бърках се. Фак! Здравейте отново, имаше малко забавяне и нека играем. Както в миналия епизод ви казах, клиповете ще са малко кратки. Но, нищо. Това за днес ми е втория клип. Имам 10 000 долара. Мога да си купя такова. Даде ми емка. Така най-мразя. А толкова си павка с някакъв пистолет. Умрете, прасета. Мръсни. Убиват ма. На, прасета. Прасета. Метаме бомби, стреляме ви. Извинете, ако не се чува много хубаво, но... Тъй. Другия път. Може по-хубаво се чувам. Не се знаем. Кофти. Да седя тук и да си чакам. Биеме. Ое. По-малко бомби. Smoke range и heat range. Така. Продължаваме нашата световна атака. Така да се каже. Форма 1.